ЦСКА победи Орловеца с 5 на 0. Заслужено или не, това може да кажат само зрителите, тъй като наистина домакините се представиха изключително добре. След малко очакваме отзиви след тази среща. Играещия треньор и президент на тима на Орловец Венци Стойков. Господин Стойков. Ами, първо да ви поздравим за представянето, тъй като изиграхте около 60 минути при резултат 0 на 0. Ами да, нашия отбор е без претенции. Ние сме абсолютно аматьорски отбор. В смисъл такъв, събираме се от неделя на неделя. Дори голяма част от момчетата ги нямаше в момента поради простата причина, че всеки работи, има семейства, някои не можаха да се освободят. И знам, аз наистина успех. Аз го казах дори на самото по време, казах на момчетата, това от нас, от тук нататък, каквото я стави, ние се представихме добре с отбор, който тренира всеки ден и смятам, че са, мога да кажа, изключително професионална купи и ги поздравявам за това, което правят в ТСК 48. Доколкото разбрахме, двам се събрахте за този матч, можеше да не се проведе. Ами да, пак ви казвам, ние сме момчета, които всеки работи, всеки има семейство, да не се повтарям и е много трудно, много трудно. Момчетата дори се плащат 50 човешки внос на полусезон, от този полусезон. Просто е така, за да по този начин нали, да се мотивира и други. Аматьори сме и се забавляваме, за нас беше им празник днес. И много благодаря на хората, които ги дойдоха и ги гледаха. Надявам се, че на тях не харесва. Колкото разбираме, вегетарите са нали съм им посядвам. Миналата година Локомотив София беше в окръжната група. Сега ЦСКА 48, може и други отбори да ви се наложи да ви посетат. Аз, между другото, от ръководство на ЦСКА ме попитаха дали искаме да играем мача на техен терен, защото виждате, че нашия терен няма какво се ложи на лошо състояние. Аз им се извиних от една страна, но от друга им казах, че за нас точно такива мачове е интересни за тук в селото, защото и за хората от селото е интересно. И по този начин ние се мъчиме да намерим спонсори и се надявам, че хората, като видят, защото тук има доста възможни хора, бизнесмени в района, да видят, че идват такива отбори и да изявят желание да спонсорират, да оправим стадиона, да дойдат по-добри футболисти. И с такива мачове мисля, че стане. Извинявам се на ръководството, ако нещо, нали, надявам се, че няма контузии от терена на момчетата. Това е общо взето.